Добър ден, другари и другарки. Добър ден, аз се казвам Адам Бонев и съм нов член на Младежката организация. Българското социалистическо движение днес към Младежката организация чества 100 години днес. Това доказва много. Защото те са били също като нас през 1912 година. Също. Самата ситуация била същата, обаче те са намерили вяра в себе си. Вяра в себе си, че могат да променят нещо. И са го доказали с 45 години социалистически история. Аз ще кажа на нещо. И тая ние всички млади хора в тази социалистическа партия БСП, ние може да променим бъдещето на България. Знаеш как? Знаете ли как? С вяра. Социализма дава на всички. Това е самата идея на социализма. Самата идея на нас да живеем един по-добър период. Не повярвайте, до година ние ще спечелим избори. Че самата истинска същност е социалистическата политика. Аз и ти и другите около нас, младите, защото младите до година ние ще спечелим избори. Повярвайте ми, ще успеем. Честит празник, другари. Честит празник, другари. Не повярвайте, до година ние ще спечелим избори. Честит празник, другари.